Ето така представлява. Това е битката за третото място на Персен Култра. Тежка борба е. Тежка е борбата. С Крум си правиме магическа разходка из Родопите. Обаче лошото е, че сме на едно кръв и двамата. И всяка крачка е да бъде или да не бъде. Две зомбита върват в гората. DNF или не DNF. И най-интересното е, че освен това се бориме за третото място. Господин Марангозов, главният организатор, главният човек зад Персенк. Виновника. Да, миналата година ме спасява, извозва. Надявам се тази година да няма такива неща. Ние си по-подготвени вече. Гледай, гледай, Коста. Да ще спреш малко. Най-хубавата подправка от планината коя е? Мащерка. Мащерка? Да, разбира се. Яко. Здравейте, приятели, и отново е средата на август, отново е време за Персенк и ние двамата тук пакетно трета година подред ще бориме дългото трасе на Персенк. А Снежи миналата година го спечели, така че надъха на днес да направи хубаво състезание. Си приготвя плейлист на Персен. Магорските птички не са ли ти достатъчни и изръмжаването на някое диво животно? Значи утре на то там финал, старт финал. Искам с 2,55 пейс да се изрежеш. С 2,55, ама рязане. Яко рязане. Аре аз на 3,20 ще го взема. Последните 6 км на 3,20 среден пейс. Килиан паста ще яде. Килиан ще яде тортички в Сладкарница неделя. Ще го черпиме пасти в Сладкарница неделя. Къде отиваме? Тук ли сме? Ами, натам отиваме. Той ми е там. Ами аз си казах, ама тя не ме слуша. Пак се объркали. Да. Много се радвам да ви. И ние така. Живо, здраво. Как сме? Добре. Малко магнези. Това медалите ли са? Магнези искали. Аха, добре, добре. Да. Ма какви са те асфалтови маратонки, да не си сменил? Не бе, аз няма да бягам. Трасето. Затова няма да бягам аз. Не ми дават. Времето как ще бъде? Прекрасно. Да, супер. Топличко. Тук там е за стимул някой друг гръм може да има. Няма, тук. Е, вижте билки. Господин Марангозов, главният организатор, главният човек зад Персенк. Виновника. Да, миналата година ме спасява, извозва. Надявам се тази година да няма такива неща. Ние си по-подготвени вече. Тая година, да. Знам, че може да станат зле нещата. Всяка минута е различна. Да. Е, по трасето. Ти си го изпитал вече. Да. Не се знае. От тази година на лесното всички дойдах. Абсолютно. На лесното. Да, да. А повече ли хора има на дългото трасе? Повече, да. Колко са общо? На 70 и някакво човек са. Супер, супер. А реално разликата е в Орехово само, нали така? Само там се остават комините. Не, имам предвид отсечката Орехово, точка, за дългата, там е малко скъсено. И на баш мандър. След Орехово качването... Е, друго. Не, качваш се пак същото и излизаш на един овчарник, нали така? Така. След овчарника има едни 3 км пак същите и оттам има едни 4 км промяна. Ага. Там въкараме в баш мандър. Да. Значи, там ти на коя дистанция? 160. Значи има два казана ерян. Така. Овче кисело мляко с мед. Сирени кашкавал, всичко това е най-големият овцевът в Родопите. На баш мали. Тут манчичета, това е... Супер. Да не се задържаш много там. Значи не взимай гелове. Ти ли ще
Живо, здраво. Ми ще пробвам да снимам днеска пък. Добре. Щом сме тук, не сме. Да. Ти как си? Няма ли да го избягаш тренировъчно? Вижте ме какъв съм потен. Не искам да стоя на ниското. Не личи да си потен. Излезеш на трениран, готов за една четворка. Готов съм да тръгвам нагоре в планината на хладно. Да. Добре. Така, всичко е взето. И отиваме да се приготвяме. След 2 часа и половина трябва да сме на старт. Най-добрият рехабилитатор сред бегачите и най-добрият бегач сред рехабилитаторите. Оправи ми крака, човек. Ти чувстваш ли се? Цяла седмица не ме е боляло нищо. Ето си повър. Верно, дадах си почивка, обаче няма проблем там. И вчера си спуснах един буркан пълен с мед. Аз така си пукнах. На крака, човек. На кост преди един месец. Само че ще ми помня. Сега си окей, как си? Да, добре се чувствам. 171 номер на 170 км почти. Нещо пиче. Пече, а? Ще ни разхлади горе. Да, малко по-пресно. Вие, къде сте? Отиваме към стаята, а тук сме на много близко, 500 метра горе-долу. Къде е Ковор? Ковор? Да. Ти ли си там? Да. Е, там. Сега натам ли си, или? Да. Еми, айде. Пепи, освен другото, е и от Перник. А там не са много бегачите, нали? Не, там са повече пиячите. Добре, я кажи набързо само стратегията ти за днеска, нагласата ти каква е? Небрежно. Обичам да тръгвам небрежно и така ми се получава. Няма да насилваш нещата? И не. Аз нямам възможност да насилвам, така че тръгвам колкото мога. Важно е да не изпадам в някакви ситуации, в които искам да се отказвам. Окей. И това ми харесва. Това ми харесва, защото аз съм изпадал. Е, то и аз съм изпадал. Не е приятно, човек. Не. Има такива състезания, които са ми протичали дълги, без напрежение. Ми е било супер с натискане за моето ниво, но без напрежение. Позиция ще гониш ли все пак? Позиция не, време. Време? Какво време? По 25 часа, ако падна, ще ми е... Е, това е топ. Да, мисля, че ще успееш. Добре, това е положението. Пожелавам ти успех. И до след малко. Сме заплатили. Е. А така. Вече сме почти до старта. Все повече утра си има по трасето. Изглеждаш много спокоен. Аз ли? Ти си опитен човек. От колко години всъщност бяш? И от първия персенк. Първия персенк? Да. Това ти е 12-ти персенк? Не е 12-ти персенк. Е, смисъл, е преди 12 години. Да. Но тогава бягах персенците по 10 км и един матч на малки вратички. И си правеше пъдин персенк? Не го направих до 90-100 км. А. Защото нещо... Имаше аварии там. Трябваше да продължавам куцайки и така. Да. Е... Част от... играта. Но изобщо не знаех за какво става въпрос. Сега знаеш ли? Не. 41 минути до старта. Да, играем за здраве. За здраве, нали? Е, с твоята работа си го разбрал най-накрая. Играем за здраве. Всъщност, извинявай. Всъщност, то това е в целта на... Така, най-дълбоката част от цялото нещо. Няма да ставаме Килиан Журнет. А, не се знае. Може и някои да станат. Някои може, но нашата вече е свършила. Здрасти. Добре, тук фрешовете. Как сме, господин Андрей? Добре, я правим... Така, оставихме дропезите. Стигнеш далече по тъмич. Максимално далече. Няма да се пусне. Не беше планово, но въобще не съм го планово. При се праща са по 4, обаче те пожари там. Как е? Пива. Е, Павка, айде успех, Павка. Как си? Почина ли? Сега ще си покажи. Да, браво, браво, браво. Чакай,
нацепен. Добре. Тебе? Явящия подкаст на следващото ниво. Там къде ви фана издесирани всички. Здрасти. Да, да. Айде, успех ви пожелавам и на двамата. Мерси. Иди на Орехово. Да. Ама аз съм другата. Как си скоростно ли ще го правиш? Ами, аз даже имам една болка тук в петата вчера. Толкова нелепо дъщеря ми си нацепих петата в един басейн. Те са в Кисария. Ага. И си я пресрещнах така и натъртане ме в момента. И даже сутринта, като станахме, защо няма да стартирам. Ама сега съм... Добре, да те успокоя да ти кажа, че вчера си изпуснах 1 кг мед на единия пръст. Стига, бе. Да. И се щупи меда. И той ногата ми беше щупен, заболяваме супер много и си остана щупен. Обаче мога да бягам. Ево! Така че и при тебе така ще. Мале, мале. Сега след 20 км всичко ще отшуми. Да. Ще почнат другите проблеми. Ще заболи друго нещо. Да, да, да. Младен така вик. Да, да. И ми але да, но... Ти ще го отискаш ли? Да. Доколкото мога. Да, бе. Така. 160 км, тъй че трябва... Не, от началото си сигурно ще го чекам много разумно, като е 4. Да, да. Ако етап... е така го разпределиш. Да, да. Мисля, защото то, тези състезания, че дори късите отсечки са заведели Олимпиада. Да. Винаги тези дето от началото изреждат, винаги духат супата си. Всичко приключва. Винаги, винаги. Да. В смисъл и все някой излиза отзад и става първи. Да, да. Освен на Ебратанка на 1500 метра, да. Е, имаше някои изключения. Да, да, да. Това и са изключения. Да. Да, това ако важи там, дали не важи в утрите, човек. Ами със сигурност. Хиляди пъти повече. Това е тактика, бе. Да. Това е някаква форма от тактика. Росен го няма. Ето е на 50-ката. А, ще се пуска ли? На 50-ката. Ще се пуска? Да, да, доколкото знам. Финално. Я е да ти пожелава успех. Ари, на тебе успех. Да пусна едно видео най-накрая, че заснех 100. Emergency номер. 112. Аре бе, няма ли да се пускаш? То да не е парзалка. Здравей! Се отглеждам. Как е клишката? Ами, да се надяваме да издържи. Ако остана, бе, ще се оби. Това бека ми е... Различна. Виж колко е по-широк. Готов? Да. Айде. Охо, Марти. Ей, Иво. Как си? Здрасти. Няма ли да се пускаш? Аз съм утре на Орехово. На 50-ка? Да. 52. Даунгрейднах малко, да. Защото нямам обем, нямам тренировки. Е, това може да е апгрейд, не се знае. Не знае как. И ние сме тук. Охо, здрасти. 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 Какво правите? Аз съм утре. А, ще пускаш. Здравей, Иво съм аз. Никола. Приятно е. Вие правите ли клип от интернет? Да, да, да. Аз тук съм го правил. Да, да. Клип от къде се познавате? На колко си? На дивото прасе ли? Не, на дългото. Браво. Антония няма. Не. Отивам да си купа вода. Еко, може ли малко тишина? Тъй като много хора помолиха да дам малко. Си говорим. Малко, не, това е. Третия старт на Персенг Ултра за мен вече е факт. Първия път през 2022 година се справих много добре, завършвайки втори с Айдросен. Миналата година, за съжаление, имах много тежък фалит и се отказах на 50-я километър, след като получих някакъв срив в енергията и беше доста тежко и неприятно. И ето сега имам възможност за трети опит. Стратегията ми е да започна бавно, да го карам бавно и да се наслаждавам на емоцията, която, както виждате, е много силна в първите километри. Всички се раздават и
един адреналин извира от всеки един от нас. Всеки бяга по-бързо, отколкото трябва да бяга в този момент, с оглед на това, че му остават още 159 км и 900 метра. Но това е емоцията. Това е емоцията, заради която сме там. Това е емоцията, заради която продължаваме да се записваме, въпреки трудностите. Някакси не е логично да сме толкова весели, знаеки какво ни предстои. Но в този момент страданието, болката, мазолите, пришките са далеч от нас и ние не си ги представяме дори. Следващите няколко километра съм доста предпазлив. Ето тук се виждам с Цветин, който по-късно ще разберем е направил уникално състезание. Той е на другата дисциплина. Дивото прасе, 115 км. При покриващо се с нашето трасе, просто ние правим още един кръг около Орехово, едни 50 км допълнителни, а те го пропускат. Тук влизаме в най-топлата част на първите километри, все още напечени от следобедното слънце. Спускаме и след няколко стотин метра започва голямото катерене към първия пункт, което ще бъде около 1200 метра положителна денивелация и общо 17 км. Теодор ме изпреварва и от тук нататък започва състезанието. Исках да не бърза много, ама пак сме сред първите. Безово, 7 км. Дежавю от миналата година. Само че този път се чувствам по-свеж. Признавам. Вие как сте, момчета? Екстра! От тримцата само Цвети недоволен от миналата година. Аз съм най-недоволен. Дано само сега. Мите. Аз не съм недоволен. Дано имаме три попадения. Тая. Но ще печели този, който се изкефил най-много. Да не го забравяме. Ай, тук сме за здраве, нали така? Да. Някой го казал да е. Какво в залез? Залез е жесток. Да. Глей, глей, Коста. Да ще спреш малко. Да снимаш. Бягаме и с резерват червената стена, където има и мечки дори. И то не е малко. И да се надяваме днес да не ги срещаме. Няма, няма. Не съм си взел спрея. Забрави. Забрави го. Най-важното. Който не го е страх от страх от мечки, не си взима спрея. Ей, къв то бир, бе? Да, бе, много стръмно. Първата мъдрост, дами и господа. Току-що открихме следната истина. Лошите неща се забравят. Тук сме на един баир, преди червената стена, много сериозен. И питам ги, абе, помните ли го това, че аз нещо не го помня? И двамата. Не! Не го помня. Не го помня. А пункта помните ли? Да. Е как? Демек, лошите неща се забравят, ама хубавите не е толкова. Естествено. Ай, продължаваме натам да видим какви мъдрости ще дойдат още днеска. Възможно е обратното. И тъпизми да дойдат. Да. И псуди. Но в планината обикновено идват мъдрости. Аз затова обичам. Тук връзката е, Wi-Fi-то е на други частоти. Да. В момента сме на 13 км.
1266 денивелация реално. Намираме се на 1500 метра на морска височина, точно до червената стена, която е там някъде. Но за съжаление нямаме време да си направим едно селфи там. И сега започва спускането. 4 км до пункта първия, където ще ядем диня и ще пием много вода. И тук специален поздрав за Младенски. Да си призная, липсва ми в първите километри, така си разцъкваме. Много е забавно. Поздрави, Младенски, друг път да се запишеш. Резерват Югово, доста дива част. Мисля, че се движиме по-бързо от миналите години, защото миналите години тук вече си беше бая тъмно. Ти спомниш ли си? Не. Дали беше по-тъмно? Същото. Пунктът беше леко изместен, да се притеснихме, да не би да няма пункт, но имаше пункт. Заредихме и всичко е наред. Тук внимавай сега, че е много технично. И сега идва много технична част. Спускане. Няма да се вижда на камерата. Няма, ама е невероятна красота. Много просто сега сме в резерват. И след този път започва каменния купон. Камък парти. Луната ни води. Югово. Най-техничното спускане. И сме на Римския мост преди Югово и Динята. Няколко човека сме. Внимавам после в гората. Да, знаеш го. Няма го забравя това, така страдах тук миналата година. Да. Ти какво имаш, лош, спомни. Между другото, едно момче е го къде. Да. И само ще го къде. Няма проблем. Изчезвай, ще се видим на това. Айде. На финала. Добре, айде, мерси, Гено. Няма нищо и гледай си от първите. Искам на следващото състезание да си със стартов номер. Дано. Да те видя до мене. Благодаря, да. Айде. Лека, мерси още веднъж! Някъде дълбоко в Родопите се разминавам с стада крави. Четвърти съм и минавам вече през един час през някаква криза. Сериозна. Стомаха ми не е добре. И енергийно не съм добре. Върва нагоре, то тук няма как е да се тича. И така,
75 км разтичах се тук на надолнището и направих един планш. Слава Богу, всичко е наред. Жалко, че GoPro-то не може да покаже звездите, които очите ми виждат. Много яко. Оу, е! Ще почина малко. Те са много пред мен, нали? Ами, мени 20-тина и повече минути. Цялото ли да си пили? Дай ще пина малко сега. Пини така, да. Сега... Положението... не е за снимане, защото крака ми много ме боли. Но... вече съм на чудните мостове. При е такова спускане крака ме боли, но при по-равно спускане е окей. И предстои да взема решение какво правя. Ще завършвам ли? Няма ли? О, тежко. Много красиво. Яко. Става тежко тя. Но ти наля вода, нещо желаеш. Няма да те досаждаме, ти преценяваш какво ти трябва. Ако трябва нещо, казвай. Има някаква изотонична напитка, ама... най-добрата супа. Ето я тук, вижте я. Вижте я. Ще удара на екс. За ти е сладко. И ако се отбия в ВЦ-то... добре дошло. Те му ще олекна малко. Ще олекна за всичко. Мале, уникално е това, човек. Какво имате? Да, да. После няма зле от пункта, ако ти кажа рецепта. Има чесънче, нали? Има, разбира се, магнези. Картофи? Чесън, лука ти дават магнези. Куркума? Не. Няма. Да, куркума. Морков? Има. Най-хубавата подправка от планината коя е? Мащерка. Мащерка? Да, разбира се. Яко. На катри съм ги уважавал твоите супички. И тук да е, не ми е първи път. Да. Е, ние последните 13 години сме тук. Колко стават? 13 години стават, нали така? Това е 13-то състезание. Има ли разлика между Орехово Рън и Дългото? На къде трябва да фанаме или по едно? Не, не, тук си фащаш, от тук нагоре. Велико! Ти е сладко, благодаря. Велико! Шведска маса, родопска маса. Един път. Най-добрата. О! Абе. Так хубаво гледам това. Ама че преди да си се върши. Всички, как се сплитват. Доматите са най-доброто, но по-пъщата е добро. Да ти помогне, искаш? Третия е на минута и половина пред тебе, ама той не си дава май много зор. И аз си викам, аз дали си давам зор? Всъщност, ние си даваме яко зор, обаче сме на забавен каданс. И колкото и зор да си даваме, не можем го осъществим. Епа!
най-яката бегаема пътека. А ние ходим. Между другото, не сме се запознали. Крум са вас. Крум? Крум, да. Приятно ми е. Цъкаме си след като се изгубихме и двамата стабилно и правихме кръгчета в една борова гора. И сега явно и на двамата са ни паднали батериите, защото на това супер бегаемо нещо ние ходиме с елементи на потичкване. Но здраве да е. Все още има дилеми, ще се завършва или не. Защото положението е, остават към 70 км. 66. Обаче не е много добре положението. Трябва да се ходят. С Крум си правиме магическа разходка из Родопите. Обаче лошото е, че сме на едно кръв и двамата. И всяка крачка е да бъде или да не бъде. Две зомбита върват в гората. ДНФ или не ДНФ. И най-интересното е, че освен това се бориме за третото място. Но може да има изненада и да се бориме за първото място. Представ... Всъщност шакалиме. Първите двама. Представяш си да те да се откажат и ние да финишираме ръка за ръка, като за тя. Само тия отзад им гледаме GPS-ите и контролираме разликата. Да. Може да си правиме пауър напове. Ами да. От по 20-30 минути. Стига да имаме. Ама. Обикновено така, като много станеме сигурни, винаги ни изненадва човек. Аз съм забелязал, че често ми се случва да ме изненадват. Е така, като съм сигурен. Ами трябва да седиме, да, трябва да има отзад. Защото тук със сигурност може много да се бяга и ако някой зад нас бяга, нищо не стигне. Аз нямам телефон да проверя. Но поне става за снимки, вече не е нощ. Значи най-4, като исках да се откажа и си казах, и Наталия ми го каза, като ме разобеди. Е, сега ако се откажеш, ми е много гадно и много тъпо. И се почувствам много тъпо. А ако не се откажа, ще ми е много гадно и много трудно, защото тогава бях на 140 км. Оставаха ми 100. Ама ти представяха най-тегави да респири. И бях много амортизиран. Повече отколкото сега. Само че там имах повече аванс. Сега някакси съм по-пришпорен да... Да, в смисъл искам да, да някакси по... Трябва да бързаме сега. Не трябва. Не е като на... Спреме ли и ще дойдете отзад. Да. В смисъл не мога да спра, за да спа сега 40 минути, нали? Някакси не върви. А точно това имам нужда. Аз през цялото време от... Не знам там от... Как се казваш този пункт. Втория пункт. Или не, третия по-скоро. Ага. Викал, то е Иво, що не вземе да ми изпревари напред и да спре да се мъча. Вече да замине. Добър ден. Заедно с останалите двама. И аз вече няма за къде да си давам зор. Е. Обаче ти да ме изпревари. Аз па си викам, брей, това човек, Крум. Ай вече, знам как се каже. Откъде се взе да направим такова спорвано нещо? Мислих си аз миналия път, като бях втори сред Росен, третия беше на 2 часа и половина след мен. Ага. И аз бях на час след Росен и накрая съм уступил 35 минути, човек. Ей, той не си е дал зор. Как бях фалирал, леле, на второ Орехово се качвам с два Ириана. Обаче супер солени.
В смисъл, те ми ги насолиха и не мога да ги пия. Без вода. А там наш какво е? В смисъл, там изкачване мега жега. Брутално. Ясно. Към Бела черква? Да, да, да. Леле, човек. Имах няколко километра по 25-30 минути. И стигнах до следващия пункт, едва ме двам, защото просто нямах избор. И там пих някакви неща и ми дойде пауъра и почнах да бягам. И направих сигурно 10 км на 5 и малко. На 5 и малко, говоря ти, това са финални километри. И така, да видим днес какво ще се случи. Чакаме чудото. Да бях тръгнал да ти кажам това, че тогава си казах, ще... ако завърша, ще ми е гадно, обаче пък ще ми е готино след това. И сега се случва същото нещо. Едно към едно. Ако DNF не ме, много ще ни е яд. Да. Имаме това. Ако завършиме, ще ни е гадно. Обаче няма да ни е яд. Плюс това, мисля, че тук има класиране плюс 40. Не съм много сигурен. Е, сигурно си имат и там си треси пари. Да. То пред тебе, но... да, да е това. Не знам Теодор да не е. А, не е верно. 40-ка. Мисля. Дай да нападаме колата тука и това е. Айде. Минавам на кола да видя какво ще стане. Колата обаче е като ластик, човек. Да. Аз съм забелязал. Пиеш кола, дигате, ама после те сваля. И ми по принцип трябва да я почнеш така, точно не така както си, даже може би малко по-късно вече, като... Ама пак те сваля, в смисъл дигате, ама после те сваля, осезаемо те сваля. Ага. Ето, малко по-късно, вече бягаме, стабилно, под 6 пейс, да видим до кога. Той първи километър. Метър, 105 километър. Първи срещи с жегата. Темпото ни е стегнато. Даже почнахме да местиме фокуса от тези зад нас към тези пред нас. И аз мисля, че това е по-правилната стратегия. Дори да бягаме, да искаме да изпред, да не ни застигнат тези от нас, зад нас, пак е по-добре да мислим за тези пред нас. Това малко прилича като моркова и тоягата. Сеш ли се? Моркова е мотивацията. Да. А нали и тоягата... Вау. Въпреки че съм смазан, родопите са родопите, човек. Обаче забелязвам, че почвам да изтрещявам. 105-6 км. 5000D, натискаме за още 56 км. Колко ма? Прави ми. Скоро ще стане само един маратон. Да. Само че следва един вертикален километър. Южен склон. В жегата. Вертикален километър на южен склон. Така се пише история. Лудница!
друго е студена вода. Малко преди Орехово. Възкръсваме! Тука на пункта само машини, само приятели. Елът. Съжалявам за вас, че не успяхте, но Берсенг си взима своето. Айде! Айде! Живи, айде. Здрави, мерси! Благодаря, благодаря! Ами... Благодарим! Хората си останаха тука да почиват след... Minutes later! Е, това е баира. Смърт! Копитото от всякъде. Това сега е равната част. Признавам, тоя баир ми взе тока на тебе. Не знам къде се намирам. Иде ми да легна. Направо. Направо. Шок. И добрата новина е, че още не е свършил. Сега има едно малко спускане и нов баир. Значи аз не знам. С джип 160 км и с тези планини, с тази денивелация, абсурд да се вземат. Абе, тръгне един в гащите, бе. Аз не знам дали кон ще издържи тези 160 км за един ден. Как мислиш? Най-вероятно ще умре. Така че ние хората не сме толкова кекави, колкото си мислиме, че сме. И можеме много повече, отколкото си мислим, че можеме. И доказателството за това са утрамаратоните. Ако не ми вярвате, запишете се, тренирайте и завършете един и ще видите. Направо на Персенг се записвайте. Не кой да е ми Персенг. На Персенг в е такъв слънчев ден. И така. Кералти. Това ли е мандрата? Ето така представлява. Това е битката за третото място на Персенг Ултра. Тежка борба е. Тежка е борбата. Тя верно е много тежка. Не си мислете, че сме седнали тук, защото е така. Искаме да се поглезиме. Положението е... Да ни изпреварва Пехлев и да се свършва с битката. Проблема е, че... Кат се метал ни каза, т.е. на мандрата ни каза, че е там наистина на 2 часа. Да. Сета, а целта е просто финиш. Мога да направим финален. Вече имаме пейсери. По-скоро Крум. И аз се възползвам. 40 км. Колко? 13, 12. Е, защото къде е водата? На колко? На 3-4 км надолу е. Е, това е снимай. Тук ли да я сложа? Да. Е, това е. Е, тук сега през поляната надолу. През поляната? А, там има, там има стрелка, да. Стрелката е надясно, стои надолу. Добре, мерси много. Хайде, чао. Седемнайст километра, 18 до финала. Откъснах се от Крум. Напиням яко.
като за състезание. И рубриката всяка неделя мисля да я приключвам с това състезание и да почвам да си се готвя на състезания днешна 2 месеца примерно или нещо от сорта. Защото не става. Говоря с дългите. Късичките може. Тепа със скорост. Надим дали ще задържа третата позиция. Че нещо това последното изкачване ме измори и забави. А преди това спусках 10 км доста бързо. Но да видим дали ще ме настигнат. Да ти дам пари за един фреш, стали? След няколко часа е награждаването. Отивам към зоната и си разсъждавам какво се случи последните 2 месеца. Последните 2 месеца имам над 600 състезателни километра, което е доста сериозно нещо и мисля да го редуцирам. Следващото голямо състезание ще бъде К3 след месец и една седмица и ще наблягам на тренировките. Цук-куцук, отиваме да ни награждават. Да ни награждават. Браво за второто място. Кралицата на Персенг. Вече не е кралица. Вече е заместник. Свалиха ми короната. Заместник. Кралицата на Персенг вече. Как си? Е. Как беше състезанието? Тежко. Много тежко. Много тежко. По-тежко от миналата година? Най-тежкото. А защо? По-тежко. Заради какво го направи? Мазолите. Мазоли? Да. А тези мазоли, те как се формираха? От жегата или от потенето? От кого? Нямам никаква представа. Още на второто Орехово имах сериозни мазоли. Смених си чорапите, защото си мислех, че заради тънките чорапи ми влизат камъчета, обаче те вече бяха там. И какво сега? Никога повече ли? Никога повече. Добре. До утре, когато ще се правят пъклени планове. Ето го е. Здрасти, браво за трето място, нали? Ами то 16 часа, сега винаги може по-добре, разбира се, хубаво е. Ама ти си толкова много състезания, си супер. Да, нали знае си, колкото повече, толкова по-добре. А, така. Айде, поздравление пак. Айде, след малко ще се видим. Кога си в Гърция на състезание? Ох, сега мисля да отида, не съм сигурен, на 65, но не съм сигурен, първи, на Олив. На той къде? Тежко, къде? Той е тежко, той е хубаво, той е другата страна. 65 км, 5000 нивелация, твърдо почваш от... До Олимпак? Точно така, но той е хубаво, но не знам. А кога е то? Първо. 31 август, 9 часа от Вроду. Другата седмица? От Вроду, близо до Катерин, демек от северната порта на Олимпак. 11 върхове, над 2000, колко 500 метра. Надморска височина, най-високата точка с Койо мисля, 2912. Хубаво е от другата страна. Различни фирми, различни... Да, не е организатора на Олимпус. Други организатори са. Друг. Тъжете едно село иска да развие там местният альтернативен туристическия. Да. Виждам и така нататък. Не съм сигурен дали сте отида, си ми си дава. Аз съм сигурен. Ще отидеш. Познавам те. Успех! Така, сега отиваме на награждаването с кралицата на Персенг.
И ми добре, трябва да, да сме щастливи, че с малко куцукане все пак завършихме. Живи и здрави. Много хубава емоция това състезание, нали? Цената беше голяма за завършването, ама много голяма. Е, има ли шанс Персенг 160 да е с евтина цена? Няма, обаче... Обаче може да е много голям. Обаче може да е наистина много голям. Как беше през нощта? Животни нещо имаше ли? Имаше. Виждахме някакви очи. Тъй кученца се опитаха така да ни изплашат в тъмнината. Ама... Митко ги видя. И тръгна за щеките към тях. Тук съм с Теодор, който направи... Опа! И Дания в играта. Браво, направи наистина феноменално бягане. Как беше? Супер беше, отвори се крачка, с Дани се погонихме. Това ли беше имаше причината интрига за толкова доброто време? Със сигурност да, да. Битката между вас? Определено имаше надбягване, гонене и това даде предпоставки за толкова добро време. Добре, а ти също не си почива последните месец-два. Как, смисъл, мен лично даже малко ме изненада толкова доброто ти бягане след на базата на всички бягания, които направи последния месец. Балкан утра, милоценец си правил някаква утра тренировъчно. Ами, просто спирам да бягам една седмица преди по-голямо състезание. Явно това е достатъчно като време за почивка и възстановяване. И след това, като започна състезанието, ако усетя, че има шанс, давам каквото мога от себе си, ако не, връщам малко кръста и това е. Това ли е това състезание, което направи вчера, ли ти е може би едно от най-добрите, които си правил, или какво мислиш? Как го усещаш? Да, доста добре се получи, условията бяха добри, конкуренцията също много помогна и доста съм доволен, да. Значи аз само искам да кажа, че аз бягах 2-3 пъти, може би малко да забавих, но като цяло си бягах и аз сериозно и ми направи над 2 часа, което означава, че наистина много сериозно си бягал. Поздравления за това нещо. Благодаря, доволен съм и аз. Благодаря и на вас за това, че бяхте по цяло трасе и че се спретнахме. Много DNF-и, много DNF-и. Забеляза ли какво става? Да, има. По-добре да спреш, отколкото да стане нещо по-лошо. Браво още веднъж. Значи твърдо реших, че... Една седмица, какво да повече? Значи твърдо реших, няма да има E4, ще има... Пускай го. Да, няма да има, да. Слушай, има? Няма да има E4, щеш да има E4. Така, това е днеска, се казва, след два дена нещата си. Никво E4, край. Дани, какво направихте вчера, бе? Вие сте... Не можах да повярвам, бе. Какви сте тия 2 часа пред мене? Аз бягам. Много яко сега. Честито на тебе за вчера. И казаш ли даже някакво вирусчете такова? Да. И въпреки това направи топ време. Топ време не би казал, 21-ва съм правил същото време. Това е малко по-различно от късетно. 21-ва заедно бягахме, ти се загуби. И беше на 50-та. Да. Но сега си в много, много по-добра форма. Да би трябвало да го бягаш. Но пак си им направил доста разлика. Не, въпросът, защото... Второто момче беше някакъв французин. И почваш да маймуната да... Който бил в сцената е бягал маратон 2050 в Париж. Той е изморен. Не с часовника и газ. Нормално. Дани, кажи две приказки, как мия така нещата? Това беше там невероятна гонка, дето направихте, бе. Аз очаквах да сгънете и двамата, човек. И накрая да стане двама си карат трети печели. И накрая аз лекичко да... Стана готино. Бягахме си много силно. Вие и до югово сте натиснали. Много малка разлика между двамата от самото начало до момента, в който имахме едно леко така... Загубване? Леко загубване. И аз го усетих. Но тогава се разбрихме позициите и така.
така си останахме и до края. Ти камерата бяга, се забрави, аз ти я видях, викам да му я взимам ли, да не му я взимам ли, ма викам какво като я взема, да не мога да те хвана ти я донеса. Макар че... Ще измонтираме пак нещо. Да. Ти си забрал пак телефона. Аз телефона, да, си забрави. Няма, 160 км няма как да няма някакви такива... да забравиш нещо, да допустиш някаква... поне минимална грешка. 160 При тебе, Дани, какво стана? При мене стана, че още от старта стръгнах с болка, но нелепо падане в детски басейн. Се натъртих петата. И... даже се чудих дали аз стартирам вчера. Повикам, ще му дам шанс. Пепи Петров от Перник, тук ми натисна 3-4 бутона да отпусне да мускулите, какво може да натисне преди старта. И първите 3-4 км бях добре. Усещал го, ама се търпеше болката и след това взе да ми засилва, взе да ми топти петата. И на Орехово си казах на 65-те, че няма смисъл да... Там ли спрях? Там спрях, да. 4-5 часа доброволствах. А. Не ми да. След това отидах и гледах старта на 30-ките, на 50-ките. Е, купон, снима ли? Не съм снимал много. Трябваше да направиш като на Балкан утре. Да изкараш истината наяве. Истината наяве. Всички са щастливи на старта на финала, а нагоре на връх Ботев. Да, там на това видео беше епично, човек. Направо идва първия, мумия, втория. Зомби, третия вече... Да, ме, да го дигаш. Много ключов момент, че! Той мене ме дигна, ама само за момент си помисли ме дигна. Много яка измама. Той вика, добре, на 98% бях приключил, ама благодаря ти, ще те черпя. Аз му давам гелове, бомбони, давай за мене. Той, ти брат! И го пускам. На вятъра. Да, и пускам го от Ботев към по маркировката. А пък за Плевен, нали знаеш, е наляво към... ще заслон, да, бъде. Доста обиколка ми от нея да се върна, да, там. И аз викам, ево, Иво, продължи. Почвам другите и след колко време там фотограф ми вика, абе, Иво, що е DNF, бе? И аз викам, къде се отказал, на тъжа ли? И той, не на Ботев. И как на Ботев, викам, той тръгна по маркировката. А той пича, тръгнал надолу, помахал ми, тръгвам, братле, към тъжа. Ти колко си обикалял? Не, бе, човек, аз спуснах 1 км, обаче краката ми бяха много зле. На паник си и викам, не мога. Да. Знаех, че следва някакво много тегаво спускане там. И не е тегаво, бе, те са такива билца леки, бе. Не е тегаво. Има, нали от Мараги Дик спускането... Ама ти докато стигнеш до Мараги Дик се рестартираш 300 пъти. А, да, бе, да, бе. И ти имаш 12 км до това спускане, бе. Имаш 10 км до тъжа, след това имаш 2 и малко до Мараги Дик по легато изкачване и след това ти е първите там 3-4 км. Хайде до паметника 5-6, ти е такова по-трики. Ама ти до тогава ще се рестартираш 300 пъти. А затова... Много ми станаха състезанията, разреждам ги. Не, ти емоционално се беше такова. Това... аз имам 600 км състезателно за месец и половина. Това, че имаш 4 е вярно. И кое ти е следващо? Аз избягам някакви супер много пара да правя, както ги усетим. Катри? Може би, да. Там ще има много яка конкуренция тази година. Като миналата, ако стане... Пламен Пенов, Сашо Христов. Миналата година беше брутално. Аз мисля по-скоро за Пирин. За Пирин? Да. И то трябва да се направи избор, според мен. Или Пирин, ти или Катри. Ти Пирин не може да ги комбинираш. Няма как да се. Само добро. Ти може да ги комбинираш и двете. Само ти и Адвенчър Петър. Той също може да ги комбинира нещата. Адвенчър Петър с колело ще дойде обаче. Той ще стартира тук. Ще пътува с колело до там. При положение, че това две седмици си блъска яко кандрат майлари. Да, бе, ама трябва почивка, човек. И той има болешки, то не е като да минява нищо и да взимам решението за тактически ОК или не, той го болят някакъв. Просто време. След малко е награждаването. Браво, още веднъж. Ако ме издърпаш. Дай.
Щито. Жив и здрав да си, доволен да се видим пак. Извинявайте ми. Пореден подиум. Ти върви. Да заеме това място. На второ място ще представя Даниел Иванов, победител през миналата година. Браво. И отново победител от миналата година, Теодор Георгиев. Първо място е Персен Кутра. Браво, още веднъж. Както ти много, разуми награди този път. До година, травма. Отново да бягате. Живи и здрави да сте, до година да го видим пак. Повече захар! Само ми зрителите!